Добре дошли на всички, аз съм Петър Генчев, Soul Rage. Ефтини игри в Kinguin намери. Линк потърси и с приятели господи Ли. И днес ще разглеждаме нашите къщи, нашия чалендж, който направихме. Та първата къща е став 11, е на став 1104. Той се въобразява като Батман, както виждате. И нека влезем вътре, все пак вижте каква уникална бяла врата с този уникален дърт. И вижте даже как е комбинирал този по-специфичен дърт, който от един друг баям. Значи вижте за какво става въпрос, даже и камен е сложил. И вижте само толкова много ми харесва как е отрязал всичко това и толкова много си приляга с къща. Разбирате ли как толкова добре се връзва самата къща с обстановката, с тази дупка, която е направил. Просто е уникална къща. Но нека видим, нека влезем вътре да видим за какво става въпрос. И както виждате, вау! Вау! Хора! Вау! Това е уникално! Вижте за какво става въпрос! Това е крафтинг тейбъл! Печка! И вижте, забележете, това е доста специфично! Има легло! И на всичкото отгоре е бяло! Представете си за какво става въпрос! Значи, став, това е... За мен вече си победител, разбираш ли? Став 11.04. Ти за мен вече си победител. Ти си човека, разбираш? Ти си човека. Това е уникално. В смисъл, и по-да вижте, има трева. И къщата, и аз къщата. И вратата, тя е близко до тревата. И ти ще можеш да си спикаш, както си спикаш, се въртиш. Взимаш си тревата, печеш от печката и пак ядеш. Гледайте какво става. Уникална работа. Ей това е. Став е измислил, гледайте. Батман къщата, ей това е. Продължаваме към следващата къща, дами и господа. Към къща номер 2. Не знам дали е точно номерацията и следващата къща е на VSOBG. Добре дошли и в рибарницата на VSOBG. Точно това исках и аз да стане с тази къща, защото все пак, както виждате, е спазил точно самите мерки и точно във водата исках да бъде нещо подобно на рибарница и той доста добре се е справил, VSOBG. Та нека погледнем, доста интересно, явно тук е място, където той риболува. Ето тук, после ще ги махнем тези очертания. И явно това е входа за... Аха, разбрах. Сега явно това му е къщурата. Пак има бяло легло, гледайте. Това ми харесва между другото. Отвътре дизайна ми харесва как се е получил. Даже доста. И като отворим тук, явно има тераса. Добре. Харесва ми като за рибарница. Семпло е, може и повече да се добави. Може и повече да се добави първо нещо на тавана, да има нещо по-рибарско, първо някаква върлица. Ей, тук е някакви върлици, може да се направят нещо такова. И сега нека да отидем към следващата къща. И това е къща на 2 етажа, както виждате отстрани. Това е доста интересна къща, много ми хареса между другото. Още само като те погледнеш отстрани, изглежда доста добре. Само вижте за какво става въпрос. Много е яка. Даже тук имаше един проблем с тези трапове, ако го виждате, защото не се спазва точно очертанието, но ние го одобрихме, защото реално се е боли за цял блок. Та, ето това е неговата къща. Не знам всъщност на коя къща, нека да проверим. Нека първо да видим. И тя къщата е на Мартотов. Къща на Мартотов, къща 4 явно се води. Та, аха, доста е креативно отстрани между другото. Та, вече си имам фаворит. Нека проверим и вътре какво има, защото вътре е важно, все пак. Не само отвънка. Външният вид не е толкова важен. И нека да влезем. Явно, едни камени стълби, добре. И плавно преминаваме нагоре и обаче вътре е... Дизайна не е много добре. Има Nether портал, окей. Обаче не мога да намеря връзката. Мисля, вътре дизайна го няма никакъв. Нека се качим нагоре. Явно това е някаква библиотека. Предполагам. Сидиш вътре, строиш. Това е готино. Може още да се пипне. Но както виждате, точно заради една стая. Оп, и горе
е толкова семпо. Това е готино с цветето, обаче е прекалено семпо. И това прави доста минус точки. Та, тази къща ще... Още няма да ги оценяваме. Все пак в момента ги разглеждаме. И вече в последствие, като пишете в коментарите, ще оценим самите къщи. Та, рибарица, батманската къща, двойната къща. И нека продължим към следващата къща, която се намира точно ето там. Това е Насалих къщата. Мисля, че беше Насалих къщата. Само момент, нека видим. Да, Насалих едно. Салих, добре. Нека влезем. Само първо да погледнем отстрани за какво става въпрос. Както виждате, има и двойна тераса. Имат всъщност тераса, където явно могат да се качват. Има стълби, може да се качваш. Добре, нека влезем вътре да видим за какво става въпрос. Явно тук се отваря с трапове. Въпреки че това е някакво бунгало. Това не ми причина по-скоро на къща, но ми причина някакво бунгало, нещо такова. Така като го гледам. Тоест, точно на някакво бунгало. Добре. И... Тук няма много стаи. Готино е. Е, тази част ми харесва, между другото. Тази част ми харесва. Нека видим, явно, тук има някакви трапове. Аха, ето ги стълбите за надолу. Ако беше на... Ето. Да. Готино е. Обаче, тук можеше доста неща да се добавят, като, примерно, тук може да се добавят столове, маси, някакъв клетък, където да се стои. Може да се добави нещо под земята, да има отдолу за... Първо гейминг клуб да е отдолу нещо такова, да е още по-креативно, но харесва ми, но не е достатъчно, защото то по-скоро ни прилича на къща, а по-скоро някакъв бункер. Или не бункер, ами, представете си, точно ми прилича на онези с пушките, ловджиите, точно на някакво на къща за ловджи, където отиват, идват тука и се подготвят за птиците да стрелят и така нататък, да ходят да ловят. Е, на това ми прилича. Не е толкова на къща. И следващото нещо, хижа. И следващото нещо е на Баумакс. Значи Баумакс не е направил къща, а е направил часовник. Часовника наистина много добре изглежда. Часовника е страхотен. Обаче, не е къща и не фигурира, т.е. не спазва изискванията. Реално, ние казахме, че трябва да бъде къща, а не часовник. Което е единственото лошо нещо за Баумакс. Защото ако първо бяхме избрали часовници, това ще да бъде доста голяма конкуренция. Та, нека отиваме към следващата къща и следващата къща е на Power Cool. Точно така, това е на Power Cool къщата. Само да погледнем отстрани, както виждате, явно е на два етажа. Доста добре изглежда. Връзват се с останалите. Между другото, къщи наистина се свързват с останалите. Това е добро. Нека влезем вътре. Значи отвънка изглежда добре. Малко еднообразно. Мисля, че се повтаря отдолу отгоре. Може да се промени и само дърта не ми харесва как се вижда. Единствено това разваля, може би ако беше сложил едни трапове, ще да глежда много по-добре. Или ако въобще не беше слагал дърта. И нека влезем вътре. Да видим какво има вътре. Та вътре, sample design, тук нищо не е сложено, sample design. Не ми харесва толкова. Не. Но нека скачим горе. Майко мило, тук вече става тясно. Може да се мръднете поне. И тук пак няма никакъв, абсолютно никакъв дизайн. Което малко ме разочарова. Хубава е къщата, но тясно е. Вътре е тясно. И в смисъл, тук едно лего може да се сложи, примерно... Не знам, не ме хефи. В смисъл, не ми допада чак толкова много. Отвън е окей, може малко да се пипне, но самият дизайн вътре не е както трябва. Просто не е както трябва, само момент. Мисля, че трябва да ям, точно така. Само да ям. И така, следващата къща е ето тази, която е доста добре, е доста симпатична. Нека видим първо на кой е, защото Краша искаше да е последна. Той искаше да е последната къща. Това е на Краша, добре, значи Краша ще е последен. Следващата къща
е тази. Това отгоре комини ли са? Готино, идеята е интересна. Харесва. Ааа, това са прозорци. Ясно, ясно. Добре, добре, окей. Окей, доста прозорци. Обширно е. И ето го и входа. Входа е на, значи, къща на Фартокс едно. Добре, това ми харесва. Харесва ми, ето тези чудеси. Ето тези неща. Фартокс. Добре. Това обаче ми харесва с цветето и как се е сетил да сложи. Ето тези зелените. Доста добре се е получило. Но нека влезем. И вътре. Явно това. По-скоро ми набива на... Не на къща ми, на някакъв ресторант. И реално тук да е бара. Или кухнята. Да се готви там. Да е някакъв ресторант за бързо хранене. И... Не ми... О, и... Горе няма нищо. Мисъл, горе няма нищо. Това... И тези дупки малко не ми допадат. Можеше поне да се запълнят. Просто не ми допадат самите дупки. Много е празно. Сило ми изглежда. Все едно... Все едно си в мазето. Нещо такова. Долу е... И долу не ми харесва факта, че... Само момент. Долу не ми харесва факта, че пода от грас. И... Отвънка е хубаво, обаче отвътре е доста ме разочарова. Наистина доста ме разочарова. Гледайте, отвънка е много готино. Отвътре обаче не е толкова добре. И следващата къща е на Алексис. Предпоследната къща. Алексис, вижте колко огромна къща е направила с тези дървени постройки. Които изглежда доста интересно. И с тези сини стъкла, обаче сините стъкла не са много подходящи. Наистина. Не са много подходящи. Вкарала си малко свят, обаче така не се отива чак толкова много. Алексис Луф, нека влезем. Явно... Аха, вижте, ей това... Е, вижте, ей това нещо. Е, не, потато лаптоп. Вижте, това е потато лаптопа. Значи лаптопа ми харесва. Идеята с лаптопа ми харесва. Това, че има и мишка. Има си и мишка даже. Има си, нали, клавиатура, картинка има. Ей, това храст ми харесва, защото ме напомня на момента в реалния живот, защото аз в дясно имам си такова растение и доста добре се отива. Значи това е готино. Ето тази част супер много ми харесва. Обаче това нещо. Това празното. Можеше да се запълни с нещо. А не просто влизаш и лаптоп. Нека продължаваме нагоре. И следващия етаж, втория етаж, явно това трябва да е кухня. Предполагам, би трябвало да съм отговорил. А, вижте, фурна, значи това е фурна. Вижте колко е яко това. Тая фурна е много готина, много е креативна. Защото се получава, не се получава, следно има стъкло и се отваря. Това е много готино и фризър, стандартен фризър. Той пада даже. Това е готино. Обаче, тук вътре. Това отдолу може да се запълни с книги. Примерно, с книги. Или с нещо друго. Отдолу с книги, от тук отгоре едно цвете. Примерно. Още малко иска точно тази... Точно този етаж, както първи етаж. И нека отидем на трети етаж. Което реално е ултара. Явно нейния ултар. Дето се вика. Явно тя стои тук. Аха. И тук има някакви знамена. Това е готино. Обаче това горе. Не ми допада. Това отстрани. Не е чак толкова добре. Трона, окей. Можеш и първо да сложиш един телевизор отгоре. Ето тук първо един телевизор да може да гледаш. Ето тук можеш да сложиш такова място за храна. Там да има храна, да има тук една торта, да има пак някакво цветенце. Да има коктейл, нещо такова. Разбираш ли? За да може първо това да ти е място, където да ядеш, да пиеш, докато си гледаш телевизора.
И, това, и, така, и така много добре можеше да се връзва и това нещо трябваше да се закри, което и можеше да се сложи някакъв цвят отгоре, за да изглежда много по-добре. Пак липсва. И време е за последната къща. На последно място. Последна къща не е на предпоследно. И това е къща на Краш. Нека я видим. Ето тази къща с тези зелени растения. Отвънка ми харесва. Факта, че се е поиграл доста с това, че е направил, как да ви го кажа, дълбочина в самата къща. Тя не е просто плоска къща и има дълбочина, деца вика. Вижте, има пайжени, бутони и това нещо допренася до естествено е по-креативна къща. Харесва ми това, че само погледнете колко много се е играл да направи долната къща. В смисъл, долните каманаци, вижте за какво става въпрос. Ето тук доста се е постарал, а пък това е много трудно да се направи. Много е тънка границата това между да го направиш изкуствено и естествено. И тези камъни изглеждат наистина естествени, което е доста ми харесва. Това е добро. Харесва ми това как го е направил долу. Малко можеше, ако първо беше сложил нещо някъде тук, някаква река. Нещо много семпо. Защото идеята в Майнкрафт е с малкото да направиш много. Да изглежда много добре. И тук се получава доста добре. И сякаш, ако беше сложил един елемент, ще да изглежда още по-добре. Ето тук пръвно се махне и тези неща да се махнат и да се сложи вода. И ще изглежда като една рекичка. Ето тези блока. Тези четири блока. Да се сложи вода и ще да изглежда с едно извира вода. Ще да изглежда много по-добре. Според мен е. Ако се сложи, нали, този един малък и тънък детайл. Добре, отвънка се справя добре. Краш се справя добре отвънка. Обаче вътре как е? Нека влезем отвътре. Отвътре пак се е играл. Това обаче не мога да разбера какво е. В смисъл, тази част не мога да разбера каква е. Тук отгоре дизайна не ми харесва чак толкова много. Добре се е получил, обаче. Какво? Това е хитро. Ма чакай. Това е хитро. Хем с книги се качваш нагоре. Ясно. И се качваш нагоре. Това е добро. Това ме впечатли. Впечатли ме. Това, че се качваш по този начин, значи... Това ми харесва. Да, харесва ми. Нека видим следващите неща. Тук... Това не мога да се го обясня какво е. Може би място... Значи явно тук е място за строене. В смисъл да правиш някакви работи. Като... Не мога да сетя пръвно да правиш маси, столове, нещо такова. Това е готино. Този стол ми харесва. Обаче... Той, тъй като е сложил тези таван е сложил тези трапове, не може да сложи нищо отгоре. И това е малък минус, но харесва ми. В смисъл, има какво още да се сложи, има какво още да се работи върху дизайна. Наистина има какво още да се работи върху дизайна. И нека видим долната част. Гледайте какво става, долната част. Това ми харесва ми факта, че това трябваше по някакъв начин да се закрие. Можеш да го закрия. Имаше вариант. Можеш да го закриеш. Това още не изглежда добре. Още не стои добре. Нека слезем надолу. И долу виждаме, че е доста широко. Явно е някакъв химик. Какво? И изкарава Енвил. Какво? Вау! Видяхте. И тук явно са някакви скъпоценни работи. Какво? Има и още крафтинг тейбъл.
Краша, не съм се постарал. Има и още. Какво прави това? Зарежда ги. И прави... А, има още. Какво е това? А, това е за шукарите. Ясно. Какво има още? А, това е доста хитро. Това е доста добро. Това е като она игра, дето буташ, буташ копчето и то, и то, и то, и то бута обратно. Има още. Какво? Чакай, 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 къде? Къде ма свали, бе? Вау. Вау. Ей, това е супер яко. Има надолу. Чакай, какво? А, бутон има тук. Какво? Има долу? Има още? А, долу е недъра. Ей, това е супер яко. И как се качваш? Вау! Това не са не яко. Това е готино. Мисъл, тук долу креативността наистина... Наистина е доста сериозна. Мисъл, Краша наистина се е постарал. Горе дизайна не ставаше, обаче тук... Обаче тук точно с тези... Тези... Redstone неща, доста точките му се дигат. Това наистина е доста добре. В смисъл, насякъде има някакви копчета, дето се правят... Пак можеш да се сложи още нещо като дизайн, обаче то ти като имаш такива редстоун неща, то няма смисъл. Но наистина доста се е постарал и доста се е поиграл за това нещо. Само че... Ма то но няма какво. А то даже... Те слаймови ги няма? Защото явно, когато е включено и изключено ги няма. А, ясно. Ясно. Какво? Има още? Какво? Къде отирах? Къде отирах? А, влязах вътре. Какво? Как стана? Как стана това нещо? Какво? Ти ще разли ли си, бе? Това е също супер яко. В смисъл ти... Какво ме направи, бе, Краш? Това е много готино. Това не го знаех. Аз не очаквах, че ще бъде така. Тая къща е пълна с изненади. Това наистина, тази къща е пълна с изненади отвътре и отвънка. Та, това беше, това беше за този, за този видеоклип. Приятели, това беше за този видеоклип. И за този чалендж направихме едно ревю. Оп, чакайте малко. Пропуснали сме още една къща. Момент. Момент. Пропуснахме още една къща. И това е ето тази къща, която... Тази къща, която... Хубаво, добре, че я видях. Която дори не изглежда довършена и тя е на TV Smasher. Която къща е започнал, но не е довършил и просто няма как да, да я гледа. Няма какво да гледаме. И също не спазва самите очертания, защото вижте, това са си цели блокове. Не спазва самите очертания. И тази къща просто няма какво да я гледаме. Реално той няма какво да се гледа. Та, нека се качим. Е, аха, да, а, това го знам. Това не фигурира в... Това не фигурира в, в чаленджа. Та, нека се качим горе. И това място, това отгоре, ще е място, откъдето може да се гледат абсолютно всички къщи. Та, това беше.
Това беше от мен, това беше за този, за този клип. Проверихме всички работи. Само момент. Проверихме всички, всички къщи, направихме едно ревю. Пишете в коментари коя къща според вас най-много ви харесва. Нали, няма смисъл, да, има ги имената, така че с имената гласувайте. Надявам се да, да ви е харесал този клип. Доста, доста креативни работи видях, особено на, на Крашър, на, на Мартотов, на Пауърко също е добра. Всички къщи са, всички къщи са доста добри, но все пак победителя трябва да бъде само един. Ще следим, ще следя коментарите долу. Във Facebook също може да гласувате, в Instagram, защото там също ще се споделя самия пост за това видео, така че гласувайте и скоро ще, ще видим кой ще бъде победителят. Това беше от мен, това бях аз, Петър Генчев, Slow Rage, и ще се видим и другия път.